Хорошо, продляйте. Вот так, вот ты проскакиваешь. Тупой! Может, порота, миляйся, тут не там та поротовка. Что, влезай на батрак. Отходи, Имран. Имран, другой. Просто полувремя. Ну, закосняешь паса. Закосняешь паса. Больше, больше. 3-4 до конца. Первую на вторую. Имран или Дани край. Вита. Имран, имаш. Там Дани. Тригой, Имран. Бутай, Стефчо! Ай, преска! Не, Стефчо, не си излизай сам! Говорете си двамата! Имаш човек сега на гърба, преси! Преска! Преси! Кой си? И мисли! Отварай, отварай, Дани! Нищо, нищо, няма нищо. Тука стоим, тука, тука стои. Стой тука. Стефчо. А, така, преската е с него. Стефчо, Стефчо, назад. Стефчо, зълнове, дай се набивай ти там, бе. Ари, преси, отивай. И преска, по най-лесния начин на загърва да преска. Много лесно е, преска. Фако трябва да направи. Преси, не мога да виснеш така да изнаеш също стъп. Колко трябва да прави там, бе? Хайде, бе! Бама се отзаде. Влез! Хайде! Ей! Ко беше силен! Ана, даде излез, бе! Прибирай! Преса, прибирай, лети! О, браво! Браво, е хуб! Имран, още напред, много близко си дошъл. Милене, бутай напред, Милене! Там, отивай! Там! Добре, остави, добре, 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 супер! Стефчо, така! Стефчо, зона по трея! Да не минава с гръб, преска зоната! Там, Милене, завърча я! Добре, нищо, отивай, отивай, там работим! Ах, Имран, подай му, двама сте! Имран! Бутни му да се му, бутни му да я вкара! Следно сам стара его. Мама, Алекс! Защита помага, Алекс! Още! Айде сам! Браво! Браво е! Моля, Дани, да вкара! Моля, дясно да вкара! Алекс! Помага, дай защита! Айде, да, Стефчо, Стефчо! Стефчо! Добре, си на право доля! Айде, няма нищо, играй, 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 преска, прибирай. Брат, бутай напред, много близко си дошъл, брат. Е, там трябва да си. Не дай да следеш толкова близко. А, Тонка. Дани, снимай, Лилко, скини, центрирай я. Е, аз не съм го снимал. Дани, отвори, Дани! Абе, не дей! Добре, паси я, спокойно. Преска, бързо потъча. Имран, Имран, наклони! Пърляй, пърляй бързо зад Дани да отива, а, така!
преска изпълняваш и в зоната. Дай отдупай, Алекс, зоната отивай! Отдупай! Преси, отступи! Добре, Милене, помагаш защита, така. Ох, Миле. Отъча, Степчо. Тони, Тони! Близко сте в чом! Чо не отстъпай, бе! Давай, Тони! Браво! Ай, Степчо! Степчо, за къде отстъпваш, бе? Отивай до края с него, бе! Его бедача, бедача! Излез, Алекс! Не, такова беше, ама изпълнение. Малко по-навътре стой. Само на сам. Добре, дай пак през него да мина да го правиш. Той ще търма това по-добро от обратната страна. Дай да ми се правиш на... Колата. Добре, преска. Стърчо. Добре, супер. Айде, да го си да работи. Внимателно, внимателно там. Миле, готов за втора. Браво, бе, Тони. Стой така, стой, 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 така сме добре. Дай ми, брат, да се пази. Дам, ники отваре. Първо няко седми на ме! Илия, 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 на крак. Мали. Ей, Илия. Ударко. Ей. Нищо, али излезна. Назад, преси! Много си далече от Степчо! Браво! Браво! Браво!
Смена! Преска, близко стой до него. Дани, нищо, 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 дай там, там! Хайде! Ударваме! Браве! Да върви! Малко до косаря! Силен да върви! Не, не, напред! Бутай смело! Бутай, бутай, бутай! Ето ги Дани вътре! Милена, имаш го вътре! Вътре на Дани, гледай! Стигай, ако би! Това е, чоле! Това е! Добре! Смело, бе! Имаш ники за тебе! Опа! Излези, излези! Взимай! Милен, стъпай! Преска, гледай, вътре в центъра имаш. Е, това е. Карай я на Дани, винаги е сам. Ела, кога, кога, колко помагай! Пащай! Добре, Алек, добре, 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 отстъпай! Деса, отдей обръщай гония, обръщай Милен! Леко! Ти си Преска. Добре, гледай, пазия. Добре, пускай. Не мога! Айде, така ще пръвам. Айде, дай. Да няма разбе! Ето, ето! Стъпи, Преска! Стъпи! Браво! Добре, Джоле, стъпи назад! Ти имаш до следни нова, Джоле, какво? Алекс, да върви! Дай, Ники, Ники, отстъпай двамата, тежко помага! Милене, трябва да си вдясно още, Милене! Милене! Преска, спокойно! Милене, отвори! Имаш го! Алекс, бе! Купаре, купо! Гърба ти не е тук!